това видео ще ви покажем как да свирите вашата аларма на часовник Casio G-Shock GMS 110. Избирате бутон C долу вляво няколко пъти, минавате през таймер, хронометър и така нататък, докато не стигнете на аларм. Така, след това натискате продължително бутон A горе вляво, както виждате стрелката се отмести, за да може да виждаме. Започваме да настрояваме часа. Нека бъде за 7:15. Така, часа е избран 7, с бутон C натискаме и избираме минутите. 7:15. Така, и натискаме още веднъж бутон A, който потвърждава, и виждате, алармата е включена. С бутон A отново може да я изключим. Ето виждате, вече не се изписва on, а чертички. С второ натискане вече е on. Така, с бутон D може да настроите и останалите аларми, ако желаете. Това беше видеото за това как да настроите вашата аларма.